предишния ни епизод гледахте рожден ден в Шри-Ланка, бягане за здраве от вълните в Негомбо, близки срещи с циклона, диво безвремие в Калпития. След дивото в Калпития, сега ни зовяха свещеното и духовното. За първа среща с тях избрахме древната столица Анурадхапура, който не разбрал да се хване за Кобура. Денят бе нарочен Full Moon или Денят на пълната луна, или още ежемесечният национален празник на Шри-Ланка. Всички будисти се обличат в бяло и на тълпи нападат свещените за тях места с цел молитва. Гледката е слабо казано впечатляваща. Всички са боси и облечени в бяло. Поднасят цветя и дарове на Буда и обикалят храмовете и тихичко се молят с неразбираеми за нас молитви. Директно включване от Шри-Ланка. Каква е връзката между босите ни крака и пълнолунието? Ето това е. Всичко е някакси тържествено, както подобава за национален празник. Късно си закарваме будисткото настроение в Дамбула. Това е храм, издълбан в скалите, с десетки или още ен на брой статуи на Буда в тях. Буда прав, Буда легнал, Буда седнал, на всякакви буди се нагледахме. Но свещената ни програма не свършва така. Озовахме се до будисткия комплекс Михинтале, където задължително трябва да изкачиш с боси крака една висока и стръмна скала, от която гледката е доста симпатична.
Оттам и видяхме как огромен брой будисти под звуците на филхармоничен оркестър носят знаме дълго навярно около 3-4 км, с което увиват поредния бял храм на въпросния ден на пълнолунието или още по-ядей. Ето ни вече на 2 колела. Обичаме го този момент и това е. Напук на обратното движение се впуснахме по пътя към една скала, саратничка на посестримата си Сигирия, също толкова висока и впечатляваща, но без задължителния наплив от желаещи да я изкачат. И вместо стълбите в Сигирия, тук за подход се използват натуралните дадености на скалата, а именно по-малки скали, камъни и дърве, земноводни и влечуги. И вътре имаше една змия в водата. Пъшкаш, охкаш, но пък колко много се струва. Това ето е стрелката. Да. Какво да чака? А на върха ни асистира една симпатична полекиня, на която се надпреварвахме да благодарим на полски за асистенцията. Кучи. Е, това вече беше гледката мечта. Цялата равнина като на длан и по-красива тя не бе ни нужна. А по сестримата Сигирия на едно око разстояние. Погледахме, понаснимахме се, понаслаждавахме се, па накрая с неудоволствие тръгнахме наобратно. Може ли човек да си занесе телесата в Шри-Ланка и да не види диви слонове? Отговорът оставяме на вас. Ето ни и нас в стар високопроходим автомобил с не един, ами двама водачи и право в Националния парк Минерия да видим дивите слонове как ходят на баня. А то, сафарито, се оказа не само слонско, ами и 4 по 4 такова. През такива локви и невъзможни калища преминахме, че... Ей, пу-пу, голям шофьор, с голям автомобил.
Изглеждаха не само големи и добри, изглеждаха и много щастливи, а най-вече и свободни, което за нас бе изключително важно. А дивите хоботести бозайници бяха десетки, може би стотици, дошли до езерото както всеки ден на баня. Имаше дори и слонове теляци. А вместо тащета използваха хоботите си да гребат от импровизираните курни и да се поливат. Джиповете с любопитни люде и огромните им обективи ни най-малко не ги притесняваха. Напротив. Позабавляваха ни, понаснимахме ги и с разрошени фризури си тръгнахме. Прическа в началото на сафари. Ще видим в края. Прическа в началото на сафари. Прическа в края на сафарите. Предстоеше ни първа среща с автобусите на Шри-Ланка, които до края на пътешествието ни причислихме към графа Favorites на способите ни за придвижване.